Здравейте, приятели! Аз съм Стефи и днеска играем GTA 5, четвърти епизод. Днеска, както казах в предния клип, четвъртия, петия ще правя мисии и сега днеска ще правим мисия. Малко да спечелим пари и така. Сега какво трябва да правим? Тук май трябва ще караме колело. Бега Шишко. Добре, аз вземам тук зеления. Хайде, чао. Ей, се кара. Трябва и там да ходим. Вау, може да джампим. Хора, аз като там стигна, ще пусна клипа пак от начало. Да, хора, и пристигнахме там, където трябва. Газ. Опа, извиняй. Що му ударите, бахче? Аз сега тук да не извадя пущака, не знам какво ще направя. What the fuck? Да от кръвта. Човека е много изморен. Нещо такова, да. Ето гледай. Човека го мързи да кара колело. Добре, ще пристигнем ли? Или пак ще пада? Май ще пак ще пристигнем на крак. И да, хора, тук прескачам го. Значи дъщеря ми на този дъщеря е в кораба. Значи аз като там пристигна и пускам клипа от начало. Пускам го пак. Да. Не го спрях. Да, хора, и както виждате, пристигнахме кораба. Само че трябва да дойде тук, бързо. И да захвана тук. Бе, ти! Мам. Shit! They're coming after us! Go into the outlet! Now my dad's shooting! No, fuck you. They're shooting! They're effing shooting! Да, изхвалят. Мой мисъл изхвалят. Нищо, пак ще го ретрил. Ето, пак тук. Да, газ. OMG! They're coming! To that outlet! Да, хора, както виждате, играем. Dad, help me! Go! Or my dad will like drop one of your asses! Умра. Хайде, то умра. Добре, сега къде трябва да вода? Трябва ли някъде да вода? Не. Да. Трябва да обърнем. Те съм се слаби. Газ. Calm down. I did what I had to do.
Let me take you back to your brother. И то аз какво ви казах? I'm an accessory to murder! No, you're not. You're an accessory to self-defense. Have I like got to be a witness because I did some Трябва blow? така. Whoa! Yeah, I did some blow and that might like make my testimony Gas. inadmissible. You're not admitting anything. There won't be a trial unless you're on a trial for doing blow. You're a danger to yourself and others. Yes! You fucking asshole! Как се карат. И мисион пестът. Да, ти пуши, ама. Пуши ти. Мисион готов. Ето. Мога да купя гараж. Супер. Я да видим гаража ми. Да. И да, хора, като стигна там в гаража, веднага пускам топа. Да, хора, и взех камиончи и като стигна там, веднага се връщам. Да, хора, пристигнах и... Значи гараж е бил тук, да видим за колко хиляди иска. Голям гараж е. Ето го. Да. Да, така. Видим сега колко ля иска. 30 хиляди. Добре, като другия гараж. Го купих. И хора, аз като отида в къщата ми и веднага се връщам. Опа, защото е правилно. Да, хора, и съм вътре в къщата. И да сейфнем играта. Къде се сейфваше? Да, е така. Ето да сейфнем играта и да приключим клипа. Да, хора, сейвнах играта. Така. Това беше от мене. Аз бях Стефи и този клип беше толкова. Не забравяйте да харесвате клиповете ми и не забравяйте да се абонирате и чао. Чакай. Нищо не направя. Нещо скача така. Аре. Нищо не скача. Да, хора, не забравяйте да харесвате клипа и чао.